Много добра хореография. Наистина много хубава хореография, хора. И ЦСКА имат добра хореография, но погледнете. То на Левски направо никой не може да сравня и това не са от 2022. След малко ще ви покажа от 2022 клипове. Ще ви изумим направо. Много хубава факли тук, знамена. На всеки мач на Левски стадиона е пълен, хора. О, човек, това е 2014. Това е на 100 години Левски, да. Това е 2014, човек. Това трябва отделно видео, хора. Дейте, човек. Погледнете фойерверки, целият стадион. Целият стадион просто е уникална атмосферата. Погледнете. Наистина. Уникално е. Ето тук ще скипнем. Мале, погледнете каква е тази заря. Утра Саванти. Това е от мача Левски Паук, направо препълнен стадион. Много добра атмосфера. Трябваше в началото хореографията да ви покажа сега. Погледнете тук трибуната. Тук са направили флага на Левски. Много хубава трибуна. Ето това е. Дето ги бихме тия Паук. Сега от финала за купата. Е тук финала с тирето. Наистина. Погледнете. Тук за 5 минути бяха изкупени билетите. Наистина голяма еуфория беше. Феновете на Левски купуваха и за сектора ЕГ. Направо нямам думи. Уникална хореография. Наистина. 40 000 човек. Погледнете направо. На този финал, дето 2023-та, нищо. ЦСКА 48, Лудогорец, нищо, човек, никакви фенове. Празен стадион. А това е от 2022. Разликата е огромна. Те бате поне стотина човека. От тук почва хореографията вече. Тук само тая хореография искам да видите, много е красива. Наистина много хубаво. Тук логото на Левски. Много красиво ще се получи. Уникално. Тук, където вкара и Стефанов гола, хората се радват, пожарникарите махат факли. Това беше днешното видео, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала, дайте едно палче нагоре и бай.